Но така или иначе се опираме до една тема, която през хилядолетията е вълнувала човечеството. Дали, както казва Йони, се славата пазят огъня през тези хилядолетия, откакто е открит. Дали се омайват по-шамански, защото се възбуждат и минават в други светове. Така или иначе човечеството много отдавна е открило изкушенията на дима и вдишването. Достигаме до момент, в който всъщност разбираме как чрез дизайна може да намалим отровите в ползването на тютюн. Ето няколко от аспектите, които тази изложба показва, фокусирани върху лака, дима, тютюна, растението, което всъщност се отглежда най-много на тази планета, а всъщност реална полза от него няма, защото не е храна. Но има други ползи, които само човека осмисля. И тъкмо човешката гледна точка, авторската гледна точка е изключително важна за нас в музея и затова сме поканили това с това вече. Аз реших да запечатам тези мисли, които смятам да споделя с вас, за да не се вплесна в една такова самословие, което ще изгледа от контекста. Така че, уважаеми дами и господа, уважаеми приятели и слушачи, уважаеми неприятели на отношението, скъпи гости. Щастлив съм да присъствам на тази изложба, която се случи доста непредвидено и скоростно. Точно по времето, когато мога самостоятелна изложба през месец март, след пауза от 11 години, не се бях замислил, че любовта ми към олата, не казвам към пушенето на ола, понеже любовта към олата е едно по-комплексно такова чувство, ще се окаже толкова сериозна и толкова дълголетна, почти четвърт век, с немалък период от време. Всяка вчера бе денят, в който запалих първата лова и я изгорих чрез неграмотното си пушене, което беше и причината да си купя втора, трета и да направя първи стъпки в колекционирането на лови. Намирането на информация и образоването в тази сфера по това време беше много трудно, да не кажа невъзможно. Същото това невежо пушене беше катализаторът на първите ми действия и опити по създаването на лули. Оказва се, че лулите, които правя, не само че стават за пушене, но и са по-икономичния начин за експериментиране с различни древесни видове материали, начини на пушене, тютюни и така нататък. Няколко години по-късно вече можеше да се каже, че съм се научил да се наслаждавам на пушенето с лула. Постепенно открих положителните черти на това действие. Особено съпоставка с пушенето на цигари, на което за известно време бях станал много. Лолата се оказа не толкова ревнива, че да ми напомня за себе си на всеки час, както правиха цигарите, а дори напротив, на моменти забравях, че съм пушач на лола, а понякога след пауза от няколко дни, дори седмици запалвах лола, за да си напомня, че пуша. Всички пушачи знаят, че пушенето на лола по самотение е най-приятно, бавно, равномерно и предразполагащо към философски разности. Макар че в сбирките на любители на лолата има един особен чар, възможност да се докоснеш до нечия опит, тютюн, лола и така нататък. Не случайно един от най-известните пушачи на лола, Алберт Айнщайн, казва, че пушенето на лола спомага за спокойно и обективно преценяване на телата на човечеството. Пушейки лола, често съзерцавам природата и разсъждавам за съвършения механизъм на всичко, което ни заобикаля и за необяснимия начин за необяснимия за нашите умове създател, който често принизяваме с наименованието голям взрив, еволюция и така нататък. Преклонението ми към всички перфектни творения в заобикалящия свят не прави щастлив, че съм част от този божествен спомен по най-съвършен начин план. По подобен начин се отнасям и към улите, които са доста по-предвидими и много по-несъвършени, знаеки, че те са произведени изработен от човек, но от тях очаквам, освен естетическото удоволствие, да ми издадат тайната на своето съзидание, именно изходната база на техния замисъл, инженерното проектиране на отделните съставни части и специфичната обработка на материалите. Информацията, свързана с критичен собственик, гардеробка и така нататък, са извън интересите. Затова може би ще ви разочаровам, ако смятате да ми зададете въпроси с подобен характер. Купувайки поредната лова, никога и никога не питам за историята на този инструмент за пушене. В експозицията съм включил лули, разделени съответно на такива, изработени от най-популярната дървесина в тази област. Това е дървото Гриар или Брайер, със латинско наименование Ерика Арборея.
които се намират тук и тук, оли от морска тана, които се намират в централната витрина, няколко оли изработени от мен, които се намират в тази витрина и 9 порцеланови оли, които смятам да даря на Русенския исторически музей за дълбогатяване на колекцията му. Те се намират в тази първата витрина, порцеланови оли, и правят впечатление, тъй като са с най-помпозен външен вид, с капачета метални, с орнаментика по тях. Споменавайки по-рано и демократите на Ола Айнщайн, няма как да не спомена и великият композитор Йохан Себастиан Бах, от когото, ако ми разрешите за финал, ще прочета едно стихотворение, което до известна степен отразява и моя мироглед. Стихотворението се нарича «Учителните мисли на един пушач на Ола» от Йохан Себастиан Бах, в превод на Кристин Димитрова. Ще се постарая да бъда малко по-артистичен в четене. Когато вечер зарастуха, припълвам своята Ола и мисля си, докато духам да бъдам сладост на мътла, как таз Ола и аз уника сме просто лика и прилика. Тя също като мен е с тяло, направена от земна пръст. Аз пръст ще свържа край с начало, тя щупи ли се своя кръст на своя път тук на земята. Така и аз се знам съдбата. Тя чисто бяла за сега е, не е опушена мечта. Е, щом животът пожелая, и аз ще легна бял смъртта. Но учение под пръста ще стана, както Олата от катрана. Ако позгрием се с Олата, хръбим от дните си сами. Димът отлита в небесата, а долу от пепелта дими. Те всяка слава отминава и тялото на пепел става. А случва се да пропуснеш, да я затвориш с капаче, и в пламъка и с пръст да мушнеш и после да ти се доплаче. Но ако пръст в Олата изстрада, какъв е огън грее фала? Припалвам често в наслада дима, подръпвам час след час. Поддържам малката си клада и в мисли се унасям аз. Те вкъщи, по море и суша, аз славя Бога и си пуша.